Разгледала съм я и предната подписка, също съм се информирала за нея. В сряда ще направя брифинг и ще ви кажа какво съм решила. Мисля, че ще има новини. В момента, така както е направена сградата, движението на журналистите, журналисти имат възможност и в конферентна зала да бъдат, има и възможност в зала да влизат. В сряда ще ви кажа. Обмислят се промени. В сряда ще ви кажа какво съм решила.